Днешният ни епизод е част от нашата мини поредица във Vox Nihili на тема Платоновите диалози. В нея засягаме актуални теми през диалозите, като трети от тази поредица е един образцов диалог – диалогът Тимей. С мен са Стоян Ставро и Владимир Маринов, с които имаме известни съмнения, че Платон го е използвал като един скрит монолог, за да си каже нещата, които наистина иска да си каже. Приятно гледане! За всеки човек съществува един начин да се грижи за всичко. Да дава на всяка своя част подобаващите и храни и движения. А движенията, които са сродни с божествения принцип в нас, са мислите на Вселената и нейните кръговрати. Тях всеки трябва да следва и нашите разстроени в главата ни кръговрати, отнасящи се до сътворяването, трябва да изправя чрез разбиране на хармониите и кръговратите на Вселената. Тоест наблюдаващият да се направи подобен на наблюдаването, съгласно първоначалната природа и като се уподоби на него да достигне до съвършения живот, който боговете са ни предложили като цел и сега, и за в бъдеще. Брей, това някаква паневритмия малко се получава, не знам. Това са някакви, тук цитирахме някакъв древен йога ли, там йоги, йоги всъщност беше, не така? Древен йоги. Не, това е бащата на всички философи Платон. Текст от неговия диалог Тимей, който още в античността е носил под заглавието за природата. Тимей звучи като змей. Да, аз първоначално мислях, че е Тимофей. Това е една глупа. Да. Това е между другото доста разнообразен диалог. Вътре има и за душата, и за тялото. Особено интересни са нещата, които могат да бъдат прочетени за тялото. За функциите на белия дроб, на черния дроб, на устата, когато е студено. Защо ние едем триъгълници? Това е въпрос, на който се дава отговор в тях. Аз не спирам да ям триъгълници, да? Между другото. Си така си мислиш? Даже идвайки назад, изяваха на пица. Да, наистина. И има хора, и пиеш осмостени. Да. Идва на изтостения, бе, като цяло, което има. На изтостените не е ясно какво ги правим, но и те съществуват. Да. Факт. Да, това са всъщност някакви пратакива или протозачатъци на молекули, ако ще не в крайна сметка. Нали, които са перфектните форми, всъщност. Там, да, идеалните форми. Форми, които, нали, трябва да се подредят, за да стане тялото ти. Нали, съвършения космос, тук това нещо, главата ти. Това, да. Другото нещо, което се чудихме дали да не почнем с него да прочетем, и аз между другото бих сега... Това сега ще го прочетеш. Не, само ще го преразкажа, че... Защото, нали, тия триъгълници има едно много важно нещо и за корените и короните, за които ти ми каза, да, в същия предварителен разговор, че, нали, божеството е закачило главата ни там, където се е появило на първо място душата, и която е нашия корен, казва, нали, в Тимей. На текста. Което е много любопитно, наистина, как ние сме закотвени, така закоренени, нашата корона, да, корени отиват към небето, а не към земята. Нали? Ти знаеш, в друг контекст ние сме дошли от земята и през земята се връщаме, но всъщност нашите корени са в небето. Нещо красиво, нали, да видим. Нали? Дори тялото ни подсказва всъщност дендридите на мозъка, които стречат нагоре към небето, къде са нашите корени? Само къде си увиснал. Това вече е друго. Не го знаеш, има едно... там в Инстаграм има всеки супер смотани мемета, особено покрай Сократ и Платон. Не знам ли сте ги срещали? Да. Нали, едното е всеки триъгълник е любовен триъгълник, ако обичаш триъгълници. Което... Но, мисля, че тук ще отправя. Дори не просто триъгълници, а идеята за триъгълник като такъв. Това би било платоническата любов. Точно. Да си влюбен в идеята, не в отделните и проявления. Всъщност има е много важен диалог. На практика това е най-важният диалог на Платон в античността. И той продължава да бъде такъв до много-много късно. Основно по две причини. Ако се сетите за тази прекрасна композиция на Рафаел, Латинската школа, всъщност в центъра на цялата композиция стоят Платон и Аристотел. Книжката, която Платон държи, е Тимей. Ни повече, ни по-малко. Тоест, това е голямото произведение на този философ. И това се дължи основно на две неща. Първото е свързано с подзаглавието, за което споменах, природата, т.е. всичко, Вселената. Как изобщо целият този хаос от неща е свързан и какви са тия закони, които го управляват. Втората причина е, че всъщност диалога се оказва много удобен и за набиращото сила християнство в края на античността.
Защото в този диалог Тимей, ние предполагам, че ще можем да прочетем съответните места, Платон разказва историята за сътворението на света и говори за един майстор, творец, създател на космоса, който именно превръща този свят в едно хубаво подредено рационално място. Това много се харесва на цялата по-късна традиция и включително хора като Кеплер, изобщо супергероите на съвременната физика, астрономия и така нататък от последните няколко века, са страхотни фенове на Тимей. Тоест те го четат, радват му се. Кеплер специално иска да докаже тези безумни геометрични осмостени, 12-стени, 20-стени и така нататък. Вписани един в друг. Да. И практически това е един от моторите, включително за немалка част от тези астрономически открития. Да, макар че нали, те се оказва, че в крайна сметка не обясняват нали, по правилен начин това, което наблюдаваме в небесното, в небето, нали, но е много красив модел. В смисъл, изглежда толкова добре, че просто някакси почти те кара да вярваш, че е вярно, без да имаш доказателства. Нали? То е толкова оптимално. Това го има като цяло в математиката и в физиката. Нали? Ако една теория наистина е много красива, тя е привлекателна по един специфичен начин. След това се оказва, че нещата не са чак толкова перфектни, колкото не се иска. Ама виж, между другото, това е в самото начало даже един от дисклеймерите, които се казват. Нали? Така че Сократ не се очудва, ако за много неща, в много отношения за боговете и създаването на Вселената не сме в състояние да дадем неоспорими, абсолютни, точни разсъждения. Но ако успеем да дадем не по-малко вероятни, трябва да се радваме, помняйки, че и аз, който говори, и вие, които преценявате, имаме човешка природа. Така че ни подобава да приемем за тези неща един вероятен мит и да не търсим нещо повече от него. Тоест, той повтаря многократно, че това, което казвам, е правдоподобно. Значи, нека да го приемем, че е истина. Звучи правилно. Не твърди, че изчерпва и слага точка на всяка дискусия и прочее. Това, между другото, е някакъв рефрен, който се повтаря многократно. Наистина, особено в тази част, която е за сътворението на света. После, когато почва за тялото, някак се изглежда по-убеден в това, което казва. И няма го това непрекъснато вмъкване на... Внимавайте, това е правдоподобно и точно заради това мислете, че е така, но не смятайте, че аз ви казвам тук и изчерпвам истина, защото такава е човешката природа. Ние най-много може да доближим, особено през мита. Да, забравяш как в това нещо има две части между живото. Да. Защото едното е нещо, което според мен дори така работи науката. Нали, това е идеята за приближението. Да, че ти, точно така. Нали, никога нямаш нали, перфектната истина, перфектното описание на Вселената, защото просто май не работи по този начин. Да. И ти имаш приближение. И съответно всеки път, в добрия случай, имаш по-добро приближение. Ама другото нещо, дай само да го направим през допускане, а не през нали, наблюдение. Това вече аз бих малко. Не, то е много важно, защото наистина с Тимей се поставя началото на, как да кажем, наистина един такъв научен модел, методологически модел. И то е свързан именно с тогавашното ниво на математическата хипотеза. Да. Тоест, ако допуснем нещо, какви резултати то би ни дал? Да, т.е. допускаме, че света е направен така. Как можем да го разгърнем по-нататък? Това нещо Платон му намира приложение, между другото, не само в физиката, астрономията и това, което днес бихме нарекли точни науки, а природните науки, но и в неговата теория за държавата. Всъщност, ако се замислим, тази идеална държава е точно такъв хипотетичен модел, който е прекрасно изчислен, както ти много хубаво каза, много красив наистина, и който обаче трябва да бъде оценен според динамичните си и практическите си последствия. Да. Точно така. И между другото, това също е казано в началото. Понеже светът е най-красивото от всичко сътворено и Демиурга е най-добре от причините. Това е много любопитно, нали, че той влиза от тая предпоставка. Допуска, нали, гледайки тук говори за образец, нали, наистина, от който се създава света от Демиурга, нали, той наистина при неговата предпоставка на този разказ е, че света е красив и Демиурга е добър. Нали, той така почва да създава света. Да. Точно така, да. Всъщност това, че той е добър и че е някакси безусловно добър, е причината този свят също да е добър. Защото той, така да се каже, просто го прави влагайки себе си в това творение. Да. Това са неговите аксиоми практически. Да, точно така. И другото, другата още една аксиома е, че редът е положително по-добро от безредието.
Тоест, нали, това движение е обезредие към ред, също е, нали, не ентропията, която е принцип на Вселената, нали, всъщност, а космоса, който се създава от този демиург, всъщност върви към ред. Нали, което е обратно някакси, в някаква степен различно движение. Да, да, и тази хипотеза, тя намира израз в това, което ние сме свикнали да наричаме отношението между микро и макрокосмос. Идеята, че ние можем да намерим аналогия, както между нашето устройство като хора, устройството на човека, така и в устройството на общността, на държавата, ако щете. И на трето място, същия модел, същата аналогия би следвало да намерим и в устройството на големия свят. Което в крайна сметка и това, което ни свързва с големия свят. Ние се свързваме от една страна през по-големия космос на общността, но от друга страна пък и трябва да наложим тази голяма космическа аналогия в нашето общностно живеене. Тия принципи, които ти много хубаво каза, това, че доброто е първо, има приоритет пред лошото. И реда. Че реда е по-добър от безредието. Че ума, това, което ние сме свикнали да наричаме мислене и рационалност, е, така да се каже, по-правилен и по-добър от блуждаенето. Да. То, това е в някакъв смисъл някакво фрактално мислене за Вселената. Не е смисъл, ти виждаш един и същи на български патърн, модел. Да, точно така, да. Е на всички нива на прогледност. От микроскопичния свят, нали, нагоре и прочее. Което, нали, отново, нали, аналогията се чупи на доста места, но отново е много красив начин, по който да мислиш за света. Точно така. Това, което е патърн, всъщност на гръцки е думата парадигма. Парадигма. Ако трябва сме честни, но това няма значение. Тоест, ние имаме наистина един модел, в който имаме горе, долу, добро, лошо, и това съотношение, тази пропорция, всъщност ние следва да я намираме и да я прилагаме и да я отстояваме във всичко. Затова и човек е, както този отказ, с който започнахме, трябва всъщност да се опитва да своите цикли в главата, в живота си, да ги настройва според големите цикли, разбира се, в обществото, но в крайна сметка и в голямата природа. Тоест, тая хомология между малкия и големия свят е водещия мотив в Тимей. Между това цикли не го има и в самото началото с първото и второто, ако сещаш раждане. Нали, това е много красиво също как е създаден човек, защото природата и така нататък. И казваме на боговете демиурга, първо боговете идва и така нататък. Нали, няма да влизам в подробност, но това, което е направил, то е, ето, а за останалото вие като втъчете смъртното в безсмъртното, това е много любопитно, втъкаването, изобщо тъченето е много любопитна думичка и глагол. Тоест, нали, сътворявайте и раждайте живи същества и като им давате храна, ги карайте да и след като загинат, приемете ги обратно у вас. Нали? Той е не надолу, нагоре, може би. Да, но интересно, че първото рождение, е тук малко сексизъм да вкарам, защото знам, че обичаш, нали, е да си мъж. Защото още едно допускане е, че мъже е по-силното, от жената е по-хубавото, по-красиво, по-редовното, така да се каже, повече ред има. И ако не си справедлив, тогава второто ти раждане е като жена. Това е любопитно. Ако не се получат пак нещата, какво става? Ами тогава няма да престанеш да се превръщаш за своите страдания. Ако ако циклиш неправилно, виж какво става. Ставаш първо жена и после само страдаш. То не е сексистко, би казал Платон, защото в крайна сметка това е изчислението на демиург. Така е изчислил. Така го е сметнал. Това, впрочем, е една пък друга много често обсъждана връзка на Тимей. Самия Тимей, тъй като това е говорителя, човек, който издръпва тая дълга реч. Да, то само последно. Изобщо за природата и всичко останало. Той самия идва от днешна Южна Италия, което пък по това време е територия на тези гръцки градове държави, в които се подвизават и така наречените питагорейци, последователите на Питагор. Ние до ден днешен свързваме Питагор с математиката. И числата. Не случайно виждаме такъв математически модел, по който се отстоява тази аналогия между различните космоси. Малък, голям, среден и така нататък. Но също така знаем, че Питагор е и едно от големите имена, може би един от първопроходниците на това разбиране за прераждането. Да. На човешкия живот, да го кажем, или на душата.
И че в крайна сметка тази душа се преражда не случайно. Т.е. това не са някакви така спонтанни, случайни смени на тела има и ред. На животи. Има някакъв мъжена. Ред. И този ред е... Да, и този ред в крайна сметка трябва да следва този голям цикъл, да. който Платон тук в този диалог описва. Мериш хипотенузата и съответно за да получиш обиколката на триъгълника. Ама и сега, то може да изглежда не така наистина, как да кажа, наивно. Обаче това е зародиша в крайна сметка на този научен начин на мислене. Нали? Може би след 1000 години това, което ние правим в момента, също би изглеждало доста наивно. Нали? Да. Сигурно ще е доста по-вярно, но все пак. В интерес на истината, сега, ако може да кажем нещо в посока Питагор, той продължава да съсипва още седмокласници. Нали? Смисъл до ден днешен. Нали? Смисъл, така че очевидно нещо е научкал. А и Платон обича много числата. Те са в някаква степен, ако и четем Цочо Бояджиев, нали, за скритото учение, написаното, да не те са по-силни от идеите. Нали, някакси числата са баш идеите, деца. Смисъл. Това го има между другото и в много други философии, нали, дали са открити числата. Това е тема, която те вълнува. Нали. Открихме ли числата, те там ли са някаква. Ето по-скоро математиката, не самите числа. И числата, Юнг имаше, нали, така, Юнг и архетиповете, да, всъщност има много интересни разговори. Да, при числата е също интересен разговор. Да, всъщност, да, абсолютно. Дали са открити, много сериозен разговор, философски разговор. Нали, това числата са. А тук, нали, освен числа, защото има четно, нечетно, нали, така нещо, което е много голямо разграничение и за него е много важно. Аз никога не съм го разбирал до края. Нали, това нещо с четното и нечетното в тиме е абсурд. Нали, освен геометрията, за която стана просто с триъгълници и всякакви други сериозни, но числата присъстват много сериозно. Нали, така, и това е на... Това в някаква степен е мистиката и на Питагор, но и на Тимей. Много голяма мистика има за цяло това нещо. Да, така е. Особено когато става въпрос за устройството на световната душа, защото така, това е думичката. Платон вярва, че или поне тук неговия говорител Тимей така твърди, че както ние имаме душа и тяло, така и света има душа и тяло. Те, разбира се, са съвсем различни от нашите. Това е причината всъщност ние да можем да говорим за тях само в митична форма. Просто защото митът е, така да се каже, този легитимен медиум, в който можем да оприличим с нашите земни несъвършени думи и мисли цялото това голямо световно устройство. Но действително, описвайки кръговрата и на тялото, и на тази душа, едни много странни наистина мисли, как всъщност ние в това движение имаме и същото, и другото, и една смес от същото и другото. Всъщност тази смесица, освен че обикновено е заподозрявана, че предава всъщност движението на небесните сфери, това, че в крайна сметка планетите, включително и Земята, не се движат по най-правилния възможен начин. Земната ос не е напълно вертикална, тя винаги е под някакъв ъгъл, сменя се, неустойчива и така нататък. Освен че е заподозряван в такива модели, действително предава в крайна сметка и цялата тая питагорейска аритметика, да я наречем, с всичките тези прогресии, аритметическа, геометрична прогресия и така нататък. Всъщност това е в основата на този кръговрат. Наистина нещо много трудно за разбиране. Признавам си, и аз не съм убеден, че схващам абсолютно всичко. Аз ще те дали са го схващали. Аз си представям, просто стоят някъде на верандата, нали, пред форума и съответно стоят и са... Лата намираваща. Тук нечетните числа направо ме съсипва, човек си съм цял ден, една седмица тук ми бие шамари. Но тук само ти нещо спомена, което, нали, засегнахме в митичния предварителен разговор, е именно за мита, нали, че само посредством мита като даже ти не го каза инструмент, а каза като медиум, т.е. като начин на пренасене. Жанр на говоренето, нали, за тия неща, да. Само през този способ рано може да изкомуникираме нещо, което е толкова отдалечено от нашата реалност. И тук това ми е интересно, наистина, смисъл, за какво говорим? Смисъл, говорим за това, че
просто толкова не ни е ясно това нещо, затова използваме тази история, или съответно на нас не е ясно принципно това нещо, обаче ни трябва конкретен тип начин на говорене, за да почваме да си го обясняваме по някакъв начин, така че и останалите да го разберат. Mm-hmm. Тъй, защото след това и те да го разкажат през мит. Не знам какво е вашето впечатление от това нещо. Аз не мисля, че тук трябва да се изключват тези две възможности. Mm-hmm. Да, от една страна това наистина е единствения допустим за човешки ум, който естествено е направен от забъркане, защото Платон буквално говори за смесване, бъркане, там в едни купи се джурка цялото вселенско битие. Бомбота на битието. Вселенския шейкър. Да, вселенския шейкър. И разбира се, сместта на нашия ум е много по-мръсна, замърсена и нечиста и остатъчна в сравнение с тая смес на световната душа, хеле пък на това образцово живо същество, което... Демиурга. Или преди... Най-вероятно Демиурга, но той, за да направи този свят, всъщност гледа живото образеца. Да. Тоест, ние тук имаме едно умишлено поставяне на отражение, тоест вдигаме тая иерархия все по-нависоко и по-нависоко. Очевидно с идеята да се каже, че действително ние все пак можем само някакво правдоподобно уподобително говорене да направим по тия неща. Ако имаш 7 измерен свят, а ти живееш в двуизмерен, представи си, как ще обясниш точно как изглеждат 7-те измерения? Най-много да го уподобиш, най-много да разкажеш нещо. Нека формализъм. В смисъл, ти можеш да го... Може да го докажеш. Можеш да го опишеш математически. Мисля, то заради това математиката помага. Те най-вероятно и те това са правили. Да, и това са обяснявали триъгълници как, триъгълници. Това и най-накрая нищо не разбираш. Наша същата работа, ние говорим за триъгълници. Кой знае? Може и да не е така, не знам. А, не, интересно е, защото тук според мен това с мита е нещо, което мисля и в момента правим, не само в разговора на Сократ с Тимей, а съответно ние използваме митове и в момента за да си обясняваме неща. Въпросът е, че при мита има един елемент, който мисля, че го няма, примерно в просто някакъв пример или в някакъв разказ. Примерно аз ако дам пример с Кума Лиса, и Вълка, примерно, то мога да ви разкажа някаква история, която да ви обясни нещо конкретно, примерно българската политика, но липсва нещо, това не е мит. Мит е по-скоро, когато има някаква доза божествено. Смисъл, ако има нещо, така, което е свръхестествено и прочее. Което е необяснимо. Да, защо е необходимо? Защо е необходимо това нещо? Смисъл, не е ли възможно това, което съответно Демиурга вижда в тези перфектни форми някъде и така нататък, да бъде обяснено с някаква притча или с... не знам, просто с някаква тъпа история, или като ги нагледиме. Представете си, че тая дина е света. Аз мисля, че в един момент Платон, тъй като Тимей от късните му диалози, такова ако традиционното... Е диалог, да, защото то наистина е една реч основно на този Тимей, но така или иначе, той се смята за късна творба на Платон, който очевидно на късни години започва лека по лека да измества говоренето си от тези толкова типични за Сократ диалектически спорове, в които имаме бърза размяна на въпроси и отговори. Езика е хем пиперлив и заядлив, защото двамата се препират, двамата събеседници. Особено Сократ. Особено Сократ, който в крайна сметка винаги успява да изнерви до край събеседника си и се разпада този философски диалог. Но така или иначе, езика е такъв бърз, пиперлив, и в някакъв смисъл всекидневен. Тоест, той е много по-близък до конкретно. Да. Сократ пита, сега ми кажи, примерно при рибарите, как стоят нещата, и се започват някакви спорове. В по-късните творби на Платон ние виждаме наистина и това, разбира се, и този сократически подход, тази сократова диалектика, но също така и едно много по-силно привличане на такива митологични разкази. Както ти много хубаво каза, мита предполага, че това е някаква
някаква измислена история, някаква фабула, защото всъщност латинската думичка фабула превежда гръцката дума мит, някаква фабула, в която обаче е намесено божество. И в този смисъл ние никога не можем да изчерпим напълно смисъла на това, което е разказано в този мит. Тоест Платон търси някакви алтернативи като че ли на този Сократов подход, и когато иска да говори за божественото, той почти винаги пристъпва към такива митове. И разбира се, тук не искаме да помпаме тази, как да кажа аз, божественост на Платон. Той не е някакъв богослов или теолог, но включително когато говори за правилното държавно устройство в действие, то отново се служи с митове. Това, по което е продължението на Тимей, Критий. Да, Атлантида. Да, той казва, айде сега да видим, разкажете ми нещо за тази идеална държава, която очертахме, да я видим как тя, колко е състезателна, буквално казва той. Тоест, как тя може да се прояви в рамките на някакво съперничество. Конкурентно способна. И Критий казва... Чудесно, моя дядо каква хубава история ми разказа. Стария Критий, каква хубава история ми разказа. И се започва разказа за прочутия разказ на Платон за войната между древна Атина, праисторическа Атина и Атлантида. Всъщност, тук в Тимей за първи път се появява и този разказ за Атлантида. Който буди всякакви конспирации, а всъщност е просто един мит. И, да, там интересното е обвинението, че всички гърци били млади, едва не като деца. Но защо? Защото не помнят. Те помнят няколко години, пък всъщност има истории, т.е. ето как мита също така е много отдалечен. За разлика от историята, според мен има и някакъв такъв елемент, разбира се, че мита не го знаем откъде е тръгнал. Докато историята така може да в момента да я изобретиш, да напишеш, че си автор и да я публикуваш в 1500 екземпляра. Нали? Дълги години преразказвано в такъв случай. Да, не го знаем откъде е дошъл. Нали, смисъл, има го в някаква степен това при Атлантида като обвинение, нали, защото гърците, за разлика от другия народ, кой беше той, египтяни, или къде бяха другите, които разказват това нещо. Това е история, която всъщност той, да. Това е най-интересното, че самия диалог е много, много нееднозначен. Самия Критий казва, че всъщност предава исторически разказ. Да. А той е разказ на друг. Той е разказ, разбира се, на египетските жреци, които са го разказали на прочутия атински законодател Солон, който пък е бил пръв приятел с прадядото на този Крити. Така го е чул дядо му на 10 години. Точно така. Една жена казва. Да. Това е но дълбок происход, който трябва да помниш. Въпреки, че не може да стигнеш до източника, всъщност ти го знаеш. Не е млад. Вчера го четах, нали, в интернет. Няма такова нещо. Тръгваш, търсиш тая генеалогия назад и тогава разбираш, ето това е истината. И сега ще ви разкажа истината, защото тя е скрита, нали, в тези години. Край не са види. Тоест началото и няма край, обаче все пак. Но тоест в този пример по-скоро казваме, че няма пък божествено задължително. Мисля, не е задължителен реквизит. По-скоро просто има някакъв мистицизъм, свързан с неяснотата откъде е тръгнал. И може да е, всичко може да се случи, защото да преди толкова мамата си страка време, че съответно никой не го помни. Да, не е нужно да се изключват тези неща. Може и двете да са част от мита, наистина. Не, все пак имаме божествена намеса в разказа за Атлантида, и то е, че в един момент, след като губят войната от стара Атина, добродетелната Атина, а не като тая, която сега се е развъртила напълно по времето на разговора. И действително разговора би трябвало да се състоял по време на Пелопонеската война, която Атина действително губи. Тоест това е някаква един вид... Критика, социална. Да, социална критика. Но така или иначе Атлантида, след като губи войната, тя бива потопена от боговете точно за да, като наказание за това, че това е едно напълно развратено общество, което е забравило връзката си с боговете. Да. И те са били либерасти, явно, какво да ви кажа. Това е поне мотива на Платон в този разговор. Да. Те някакси, според мен, такива високи топки, нали, като происхода на света и как е създаден и прочее, не могат да се поемат без божества. Нали, смисъл, дори да ги скриеш като формат на числа и прочее, нали, един
Питагор, нали? Пак ще стигнеш крайна сметка до... Няма как да ги разкажеш, според мен. Не е била мислима парадигма, в която света се обяснява от само себе си някакви неща, които се случват. И божественото е заменено от големия взрив, нали? Големия взрив, той трябва да е демиурга. Или нали, просто, смисъл, че няма как. Трябва или просто действия на множество хора, нали, които са го направили просто да дадено нещо. Трябва да има някакво обяснение, което е свързано с някаква кулминация, нали, с нещо, което нали, да покаже, че ето тук има този величествен цар, или съответно тук има този много як бог, да, който ама, направил това нещо. И накрая трябва да е едно. Някакси Платон много обича това, че е едно, нали, образеца. Нали, трябва да има едно, нали, накрая. Тоест, не може да са много хора, деца седнали да го направят. Прави, нали? Ако тръгнеш да търсиш началото на всичко, да, нали, трябва да намериш едно съвършен, пълно, нали, което обхваща всичко, цяло. Нали, тук го има и няколко пъти в Тимей се появява това, че е цялостен света. Нали, то е благодарение именно, може би, на това отражение, което се вижда в неговия образец, по който Демиурга го е създал. Нали, затова е една от задачите, нали, които казват Тимей, е точно това, да приведем Фред кръговратите в нас. Ние почнахме с тези кръговрати. Нали, точно както, нали, това привеждане Фред на кръговрат, точно това, тая цялостност, според мен, може да се открие за това, което се... Докато, нали, другото, аз ще да питам и ти казах, като си говорихме, тук се появява и тази скитаща причина. Много любопитно. Не знам, нали, може ли да кажеш някакви думи за скитаща причина? Каква е тази роля, нали, в целия Да, това е една от... това е в централната част на диалога. Действително от мътните места в Тимей. Най-общо, както започнахме, допускането на Платон е крайно оптимистично. Светът е добър, защото има добър създател. Да. Този голям бог или там каквото е, се опитал колкото се може най-добре да пресъздаде този образец, по който е създал света. Образеца, по който е създаден света, съответно и ние, разбира се, живото същество или идеята за живо същество изобщо. Тези идеи, които Платон много обича да използва именно като този предел на смисъла и на реалността, до който човека следва да стигнем. Да. Там е работата обаче, че когато вие пресъздавате един образец, вие винаги го понижавате. И когато имаме, както ти хубаво каза, няколко етапа на пресъздаване, то разбира се, накрая се стига до едни копия, които да, добри са, доколкото отразяват този образец, обаче са и много калпави на фона на другите по-съвършенните копия. Както всеки, който е минавал през ксерокс, нали, да, лекции, които сета са минали през ксерокс, които сета са минали през ксерокс. Нечетими. Да, товара на времето и пръстите личи по тях. Въпросът е, че именно тук се намесва и тази блуждаеща причина, защото се оказва, че при това копиране на образеца, този майстор бог Демиург, разбира се, трябва да копира този образец в някакво такова тъмно хаотично пространство. Това, което много изследователи на Тимей твърдят, че всъщност е Платоновото разбиране за материята, защото при него пък все пак имаме и много ясно деление на това, което има тяло, телесното и на умственото. Да. Нали, идеите и образците са безтелесни. Дуализъм да, на Платон. Да, да, точно така. Затова е всъщност нашия корен е такъв небесен и умствен, нагоре към небето, защото това е истинския происход на нашия живот. И тук се намесва тази блуждаеща причина, която всъщност е условно казано ината на тая материя, на това пространствено материално място, където трябва да се произведе копието на образеца. Тя го влушава. И тя го влушава. От това, което Платон казва, разбираме, че тя може да бъде убедена от ума. Да. Разбирайте, от Демиурга. Обаче, колкото и да бъде убедена, тя така леко полеко блуждае, клати се и наци се, дава откат един вид. И това е всъщност тази блуждаеща причина и с нея се обяснява и всъщност неравномерното движение на небесните тела. Все пак трябва да си даваме сметка, че тези хора не са вярвали, разбира се, в плоската земя. Знаели са, че небесните тела са кръгли, че земята е кълбо и така нататък, но сравнително
неясно е било къде е центъра на, на Вселената, и повечето хора, в това число и Платон и Аристотел, са смятали, че Земята е центъра на, на Вселената. Съответно, ако приемем, че всичко се върти около Земята, просто защото тя е в най-тежката инертна материя, събрана в центъра на, на Вселената, то тогава излиза, че всъщност тези въртения около, небесни движения около нея, са, както Платон в Тимей хубаво ги описва, като хоро. Значи давате, вървите напред, след това две стъпки назад, завъртате се и така нататък. Да си хореографен. Това е и произхода на думата планета. Означава буквално блуждаещо небесно тяло, блуждаеща звезда. И то блуждаеща точно в тая танцова стъпка, която, която той тук се опитва да изчисли. С това, разбира се, Тиме е и толкова, толкова важен за, за по-късната наука. Наистина. Да. И вижда, че тези неща, които танцуват, не се повтарят съвсем точно. И поради тази причина има нещо, което явно ги трябва смущава. Трябва да има така блуждаеща причина. Да, а какво е естеството тогава на тази блуждаеща причина? В смисъл, разбрах каква е идеята, нали, как съответно нали, той иска да, да въплати нали, там волята си, или не знам нали, в този смисъл нали, се прави. Но не се получава точно. Съответно, той борави с някаква материя или борави с някаква енергия или борави с нещо, което не подлежи на 100% на неговата... Точно. И какво е това нещо, което... Някакъв етер ли е? Какво е това? Има няколко имена. Освен тази блуждаеща причина, той го нарича също необходимост или по-скоро принуда. Това е гръцката дума. Ананке. Много силна дума. Да, именно тази принуда, която колкото и да се извисява в човешки ум, накрая го плясва индивидуалния човешки ум с състояние на своя необходимост. Тя, разбира се, е някаква физическа, телесна, материална необходимост. Нарича също така това нещо приемница. Приемница, кърмачка на света. Кърмачка. Използва тази дума хора, която означава буквално мястото, пространството, където това трябва да се случи. Но при всички положения се смята, верният ученик на, на Платон Аристотел, по-късно вече въвежда и думата материя. Тоест, че това е по някакъв начин е Платоновата причина, материална причина. Да. Да. Време, пространството. И материята съпротивлява на идеите. Не? Да, това точно така. Това е най-хубаво на материята, според мен. Не? Цялата естетика ще отиде на, на подяволите, ако я нямаш тази съпротива не, на материалното. Но, да. Но при Платон е проблем, най-малкото. Но ми хареса това, което той каза, нали, връща такова откат. Не, дава задно. Да, точно това е. Ама и до сега физиката има непрекъснато откат от материя, нали? Уши, фанало, какво да разберем, как ще дадат нещата, нали? Отиваме сега на квантово ниво, а пак откат. Ама на точно пак демиурга ли? На демиурга ли ще се опъва сега? Нех си. Плато много язуитски подхожда по този въпрос. Той казва, че демиурга създава голямата рамка, която е напълно съвършена. Тоест, неговото копие, условно казано, е тип-топ. Перфектно. И след това, по някаква неясна причина, събира боговете и им казва, юнаци, точно. Действайте. Моля да приложите, да сплетете. Смъртно. Да. И сега тези богове, колкото и да са божествени, нали, не са този баща, както бащицата. Е наречен. Бащицата. Тато вече го няма. Те трябва да поемат грижата по устройването на Вселената от тук нататък. И наистина това е много характерно и то в някакъв смисъл вече е доведено до абсурд в късния платонизъм, това, което наричаме неоплатонизъм, че там имаме стъпала в цялата тая иерархия. Назад към първопричината. Да, назад. Да? Има някакъв там цар, първи бог, първо начало, какъв е той, не е много ясно. Дайте ние тук да си комуникираме с тия стъпала, които са по-близко до нас. Да. Нали, това е, разбира се, класическата имперска иерархия, която и Рим постига. Но, между другото, това, което ти в началото каза много хубаво за красотата на този модел. Част наистина от красотата е, че нямаме пълна хомология, нямаме пълно съвпадение. Да. Образа никога не съответства едно към едно с образец. А това дали би го казал Платон обаче?
Това, аз всичко, със сигурност би го казал, обаче Платон не е красивото, нали? Най-вече идеята. Значи, какво, да, разбира се, но самата идея някак си няма как да остане самичка. Тоест тя трябва да се прояви. Ето, той е бил добър, видял е нещо хубаво и е казал, бе, трябва да направя и аз нещо хубаво. Да, демиург. По някакъв начин това е позицията и на боговете. Значи... И те запретват ръкави. Да, но техните са малко по-смотани от другите. Нали? Е, разбира се. И ние съответно имаме доста практически до вселената, която е продукт от мидъл менеджерите. Нали? Mm-hmm. Ето, нали, опитали се, ама няма точна идея, нали, там CEO-то, кое е направил точно. Точно така. Но между това, което ти питаш, начинът, по който аз пълно го интерпретирам това нещо, е, че интерпретация. Е, че... Ти си минал мен никакъв си менеджер. Както е, после ще се разберем. И какво? Ето, иска пак нещо така да... Искам да проверя нивото ти на какво. За да разбера какво ще ти е копието. Колко ще струва. Идеята е, че примерно, и за мен неперфектното е красиво, защото пък аз също съм продукт на неперфектното. Аз, въпреки че ти не го виждаш, аз също съм неперфектен. Докато, нали, Платон може да казва, нали, за перфектните форми и прочее, но ние няма достъп до тях. Може би демиургът, нали, в този смисъл има достъп до тях. И това за него. Но всъщност единствено той има такъв достъп. Да, да. Не е за нас да го оценим това нещо. И защото сме в пещерата. Ние може само си казваме митове. Защото сме в пещерата. А, излез малко навън. Да. Сега се съкрива. Върни ме обратно в пещерата. Тази питагорейска идея, която е свързана с последния пасаж, който ти прочете за двойното раждане, първото и второто раждане, всъщност тя е посветена точно на... Не посветена, извинявам се. Тя е построена точно на това разбиране за прераждането, което се влошава и е лошо. Златно сребро. Да, то е лошо, само ако вие изпуснете тия цикли. Т.е. изпуснете правилната траектория на прераждането. Всъщност, това, че душата е нещо много по-божествено и по-важно от тялото, не означава, че всъщност самата душа не е пратена на земята, именно за да даде живот на тялото. Кога възниква проблема? Когато тази душа толкова се живее в това оживяване на тялото, че почне да му играе по свирката и забрави всъщност, че тя е по-важна от тялото и един вид тя се превръща в подчинение на тялото и започва да робува на тялото. Това е проблема на прераждането и това е вече второто лошото раждане за Платон. Всъщност самото тяло не е нещо лошо до такава степен, че изобщо очевидно Платон трудно би си представил изобщо съществуването на душа без тяло. Включително и космоса си има тяло, космическата душа си има. Да, може би ние не можем да си го представим, но някакси може би то все пак е автономно, този образец, така да скажем, въпреки нуждата на демиурга да го вложи някъде, все пак може би той е. Не знам, нали, за Платон как изглежда, но все пак той е автономен, той е самодостатъчен, иначе не би бил идея. Що бе, това звучи като някакъв много динамичен дуализъм, нали, смисъл. И двете неща си имат място в дадено нещо и те в специфично взаимодействие са здравословни, нали, смисъл. Точно така, да. В някакъв баланс са здравословни. Нали, ако едното надрява на другото, нали, смисъл, ти не мога утре легнеш и да умреш, нали, защото само душата е важна, нали, и на обратното, нали, смисъл. Не мога да живееш само за перфектното тело, като мен. Не само това, няма да е добър света, ако няма живи същества. Това е казано в текст. Да, това между другото ми прилича много на идеята на това, което Цочо Бояджиев пише за тези първопричини, нали, идването на това разделение на двойната, в двете посоки, нали, как се разделя всъщност това единно, за да произведе едно многообразие и там идват идеите и душите, нали, но това предполага една иерархия, която има над идеите нещо, нали, смисъл, защото ако идеята е най-горе, нали, тогава тази необходимост тя да се някъде материализира или нещо да се случи с нея, ще измести от това последно място. Т.е. трябва да има нещо над нея. Ако кажем, че идеята се държи по този начин, има някакъв динамичен монизъм по-скоро, защото такава е идеята на Цочо Бояджиев. Нали? Реално няма разделение. То е резултат от една вътрешна динамика на първопринципите, нали, която създава, нали, едно такова безкрайно раздвоение в двете посоки на единното иначе, първоначало, и тогава се появяват идеите, нали, после идват и вещите и така нататък надолу. Тоест, трябва да има нещо по-нагоре, което е
така да се каже, автономно вече, но се раздира, нали, разкъсва се и става динамично като монистичен нали, така, център на света. Но това е друга, нали, не случайно тази интерпретация на, на професор Бояджиев е доста критикувана, нали, защото това е неписаното все пак учение на Платон. То се извежда чрез интерпретация, някои смятат свръхинтерпретация на Парменид и други такива, нали, които може би и, не... И рисуване на триъгълници, най-вероятно. Той не рисува, да ти кажа, но да, както е да. Така че... не знам доколко можем да се позволим как да, да понижим идеите, така да се каже, и да, да им придадем, нали, тази необходимост това да се вглъч, да се вкарат в материята. Но, но въпреки това, пък мен ми е интересно това, тая поява на анархия, която беше много, много изненадваща за мен наистина. Защото всъщност оказа се, че материята, която всъщност ние обвиняваме в това, че е случайна, нали, точно за това прави шум в копията, всъщност е необходимостта. Нали, т.е. това, което детерминира света ни. Вместо образеца да детерминира нашия свят, нали, идеята отвън, нали, казва, ето това са нещата, истините за този свят, оказва се, че всъщност детерминираността на света е някакво и над срещу тези идеи. И, и тази, защото Ананки е необходимост, нали, това е може би единствената съдба, която е противопоставима и на боговете, нали, така да кажа. Т.е. тя е отвъд всички. Нали. Не само за хората, за разлика от капризите на боговете, които могат да се превърнат в необходимост за хората, но Ананке, нали, ако нали, ти ще ме поправиш, разбира се, точно такава необходимост, която не може да бъде преодоляна от боговете. Тоест, така, нашия свят, някакси точно случайността, която изглежда от гледна точка на, на едосите, нали, това нещо неприятно, се оказва, че е най-важното и детерминира целия ни свят. А не би ли трябвало да е обратно? Това, което Бог е вкарал като образец за да детерминира нещата, тая съпротива се оказва по-силна в нашия свят. Е, аз да, вече да. Споменах, че, че всъщност тя е убедена от този демиург, от разума. А, да се подчинява. Тя е, да, убедена и тя се подчинява. Но въпреки това явно има някакви моменти на своя воля. За wiggle room. Да, да. Трябва да, има, трябва да има все пак някаква, някаква драма, някакво съпротивление на, на принципите. Да, абе, това наистина е един много-много важен и много богат, богат диалог, който наистина не е, не е съвсем диалог. Това е някаква поредица от, от речи. И е, искам, да, искам да спомена за още нещо, което вече е свързано с Крити и с този мит за, за Атлантида. Да. Най-интересното, че Крити твърди, че това не е мит, а че е съвсем вярна история. И в, опитвайки се, защото очевидно другите не му вярват, опитвайки се да ги избудалка, Платон влага в, в речта му нещо много, много интересно. Той казва така: всъщност много по-трудно е да говорим за хората, за близките ни неща, за телата, за отделните физически работи около нас, отколкото за боговете, устройството на света и така нататък. Всъщност да се говори за устройството на Вселената е лесно. Е лесно. И това е мит, казва той. Защото там е ясно. Вие рано или късно опирате до някаква божествена сила. Да. Е, да, така. Обратно, когато, когато, да, когато искаме да говорим за нас, за обществото, за, за човешката природа, нещата стават деликатни. Казва той, веднага може да ни се възрази, веднага може да се даде конкретен пример и изобщо това няма как да е мит. И все пак мита за Атлантида завършва пак с божественото наказание. До екс махин, да. В смисъл, не, ще трябва дойде, Бог да реши проблеми. Виж колко е интересно, равно колкото повече идваш до, до, до човешкото, нали, до ежедневното, толкова повече се увеличава сложността. Колкото повече отиваш към, нали, първопричината, става по-просто и по-малък шанс за грешка. Съответно, колкото получиваш към нас, грешката те гони. И съответно, ни почва да, да иска да избяга от тая рамка. Не можеш да се оправдаеш с Бог, нали? Ако днеска гледаш на криво, или жената ти гледа на криво. Или, или с зоди. Не е виновен Бог, ти си виновен. Какво беше такова, нали? Не, не е виновна зодията ти везни. Просто ти си смотан. Не, това не са планетите. Ами да. Плюс това обаче забележи как днес, нали, много по-рядко говорим за това. Всъщност е хванато като проблем, нали, от съвременната наука, нали, от рациото.
нали, тръгнеш ли да говориш за тези големи неща с големите божества и нали, разговора приключва, става някакъв пародичен по-скоро. Докато преди е приключило, защото нали, аргументът е бил много силен, сега е приключва, защото аргументът е безмислен, нали, толкова слаб, че нали, няма никакъв смисъл от разговора. Нали. В някакъв смисъл много ефикасно. Да. Просто случай приключва. Да, да, случай, да, просто. Да, лесно да, се да. Говори. Каква си е целта? Лесно се говори, но все пак не трябва да забравяме, че тук имаме и тая рамка на обществения разговор. Тази идеална държава, която дайте да видим как функционира. За Атлантида. А всъщност там е работата, че идеалната държава исторически е Стара Атина, а не Атлантида. Да. Тоест тук Платон жестоко се заиграва с как да кажа я, с тая мания за величие на тогавашна Атина. Ага. И всъщност тук имаме една много яка, много ясна и яка полемика с историците, включително с Токидид, който ви казва: момчета, няма какво си говорим за миналото. Ние сме най-велики. Защото миналото ни е невзрачно. Да. Сега Атина е голяма работа. Платон казва: не, всъщност едно време, при там няколко хиляди години Атина е била голяма работа, сега тая Атина днеска има, утре няма. Тя ще пропадне и действително така става. Сега, разбира се, Платон пише десетилетия след края на този крах на тогавашна Атина, така че той знае как са се развили нещата. Да. Но въпреки това имаме едно много тясно обвързване на този модел на големия космос през малкия космос с този обществен космос, което обвързване, тази хомология, това непрекъснато аналогизиране, в крайна сметка се използва като аргумент против определени разбирания за човека и за обществото тогава. Тоест имее в някакъв смисъл и една много сериозна политическа критика на тогашната атинска пряка демокрация, където имаме малко или много пак подобни възгледи, че имаме индивиди, които ако са силни ще са успешни, а като са успешни ще успяват да налагат своя ум на останалите. И че в крайна сметка единствено личната сила, индивидуалната сила е това, което предела границата на тази власт. Платон тук казва, всъщност не е толкова просто. Имаме едни цикли, имаме едни големи космоси, едни големи редове, които някакси колкото и да искаме не можем да избягаме от тях. И затова ви разказвам този исторически разказ сега, че преди 5000 или 10 000 години е слязло, това е друга тема. Да. Това имаш преди самото начало, където започва преразказа от предишния разговор. Да. Предишен разговор, очевидно, много наподобява това, което имаме в държавата. Да. Да. Защото самото начало на Тимей започва с такова обобщение, в което се Платон резюмира съвсем накратко основните си тези от държавата. Да. Да. Ако нямаш но и два месеца, да четеш държавата. Точно така. Ако не искаш да четеш 400 страница, да можеш да прочетеш първите 5-10 страници на Тимей. Да. И той изведнъж прекъсва това нещо. Това наистина изглежда странно, защото почва един преразказ, който като че ли изведнъж прекъсва и почва с Демиурга и една много последователна вече от там тата креч, която почти не се прекъсва от Сократ, нали, на Тимей. И наистина, когато четеш Тимей, първо впечатление прави, сега ще тръгне някакъв политически диалог, е това със сигурност. Но всъщност се оказва във въздуха тази цялата политическа част, нали, с младите гърци, които не помнят и прочее. И той толкова много се връща назад, че всякаква политика става, нали, като тръгнеш до нали, как е създаден вече света и прочее, то вече каква Атлантида, нали, това е много по-нататък. И наистина има едно щупване, което не знам каква е била причината, нали, но все едно има два диалога. Единия, нали, така преразказан набързо, защото сега почваме другия сериозния, ай набързо сега да кажем нещо. И след това почва едно дълго нещо, особено втората част на мен е много, много любопитна за тялото. Тя е толкова дълга и последователна, и всяко нещо. Защо има, какво представлява студа? Нали, защо има бял дроб? Той охлаждал сърцето. Сърцето пък бил страшна мозъка. Пък храната, която имал като ясла, са страшно подробно такива натуралистични обяснения за тялото има, които как се връзват с Атлантида,
не мога, аз не мога да разбера. Дали има някаква причина, нали, тези неща са в един диалог. Аз си представям, че по този начин горе-долу нашите слушатели третират нашите епизоди. Да. Така стават разговорите. Като 53-та минута, нали, говорим за белия дроб, който охлажда сърцето. Нали, те за какво стана, бе, човек? Е, така е с тиме. Така. Ето, ние наподобяваме, нали. Ма лош копия. Копието наподобява. Да. Са опъсани силите. Ние сме по-доброто копие. Не, ние сме по-доброто копие, защото сме още по-зле. Още по-разследени. Но аз си исках и нещо друго да кажа, че тялото е толкова важно, че всъщност се противопоставя на тая идея, точно с редовете в нас. Нали? Никой не е лош по своя воля. Значи там, между другото, е много характерно и съвременното общество на тези, според мен. Има го и в невроетиката, невроправото. Нали, когато някой извърши някакво престъпление, сега лош човек ли е? Нали, едно време, нали, човека и неговия лош човек е. Докато сега, ами той не е лош по своя воля. Лошият човек, казвате ме, тук става лош поради някакво лошо състояние на тялото. Да. И поради неправилно възпитание. Ами не, кое не е вярно? Нали, смисъл? И тези обстоятелства са за всеки го неблагоприятни и не зависят от неговата воля. Детерминизъм, свобода на волята, отговорност и така нататък. Това е много, много сходно с онзи сейн, като е It's tumors all the way down. Нали? Смисъл, всичко е тумор, който те кара да го направиш. Нали? И равно всяко твое действие може да се унагледи с нещо, което съответно някакъв триъгълник там се изчупил. Да, нали? Поради тази причина, недейте обвинява. Нали? Най-добрият случай, нали, се изчупил триъгълник през възпитанието, но може би е през тялото повече. И нали, затова обвиненията към родителите и възпитателите. На родители де дават гените, възпитатели дето, нали, педагогиката, нали, включително четат лоши митове. Да. Нали? Така че в общи линии, според мен, аз силно препоръчвам, нали, колкото и да изглежда някакси така странно, да се прочете тая част последна, третата, може би, всъщност, в която има много любопитни неща, включително сравнение на гимнастиката с люлението пред пътуване с кораб, нали, което е форма на привозенето, форма на тонизиране на тялото и душата, едва ли не. И примерно, виж колко звучи актуално, и понеже не трябва да дразним с лекарства болестите, които не представляват голяма опасност, казва. Нали? Тоест, не пийте хапчета. Люлейте се на кораб, нали, примерно. Има много любопитни, разбираш ли? Каза Стоян Ставро, юрист и философ. Това според мен е брутално. Това е уникално просто за това как не трябва да прекаляваме с лекарствата. Нали? Ама тук сега се чуде, кое по-напред за семето, което ти също знаеш, това последното и ще влезе в нормален разговор сега. Тук трябва да се изчерпа аджендата, нали? Искаш да кажеш за семето, дай кажи за семето. Да, искам да прочета за семето, нали? Това е звяр семе. Нали, той е, примерно. Защото тук, разбираш ли, минава през абсолютно всички органи. Ако се чудиш защо имаш черен дроб, нали, или далак, нали, трябва да прочетеш просто. Аз знам защо имам черен дроб. Не, аз представям. Ако прочетеш. Може би по-важният въпрос е имаме ли черен дроб или не. Да. И той стига накрая до семето. Нали, естествено. Да, семето. Е одушевено и диша. А понеже семето е... Добре, айде ще го прочета. А понеже цялото, мислях да преразкажа някаква част. А понеже семето е одушевено и диша, на това място, където издиша, са му вложили жизнено желание за изтичане. Слушай, сега се образуваме. И така създали любовта към сътворяването на род. Виж, това е някакъв инстинкт, ерос и така нататък. Много интересно. Поради тази причина, това, което засяга природата на половите органи у мъжете, е непокорно и самовластно, като животно. Семето животно, което не слуша разума и се стреми чрез бесни желания да покори всичко. А пък у жените, сега няма само мъжете, да. Те наречените матка и утроба, поради същите причини, са като животно, обладано от желание за създаване, да създава деца. Когато този звяр не се възползва от удобния момент дълго време и стане безплоден, той се сърди и трудно понася това, скита навсякъде по тялото и запушва проходите на въздуха, и като не позволява на жената да диша, я довежда до крайно затруднено положение и й докарва най-различни други болести, докато най-после желанието и любовта на двата пола не ги съберат и не откъснат, така да се каже, плода от дървото. А? Казах ти бутално. Фройд същи. Абсолютно с обяснението за истеричните жени. Да. Ами, така е. Да. Аз точно това ще кажа всъщност. Наистина. И аз така си го представях. Сега, това е някакъв опит пак да се изведат някакви идиосинкразии на човешкото тяло от някакъв по-голям хипотетичен обяснителен модел.
Много е забавен спора между Платон и Аристотел. Той, разбира се, задочен спор най-вероятно, защото ние го виждаме само в съчиненията им. Да кажем, Аристотел изобщо не вярва, че ума и мисленето е в главата на човека. Тоест, мозъка не е нашата мисъл. Аристотел каза, все пак мисленето е в сърцето. Или в кръвта. Има едни такива много неясни смътни обяснения, но тогава възниква въпроса, добре, да какво е предназначението на мозък? И Аристотел се измъква по гениално смешен начин. Той казва, мозъка всъщност трябва да охлажда кръвта. Това е неговото предназначение. Мозък е един огромен хладилен агент. Хладилник. Да. Това му дава възможност да излезе едни гърди напред пред Платон и по отношение на гърди. Защо бебетата, като хапнат толкова бързо, заспиват? Защото кръвта и топлината, която всъщност се получава в стомаха, трябва да се охлади, тъй като главите им са големи, кръвта и топлината бързо се дигат в главата и мозъка, докато охлажда и работи, бебето спи, разбира се, няма какво друго да прави. Така че виждате едно физиологично обяснение, което естествено е комично за нас, но е правдоподобно. И е, разбира се, част от някакъв техен разговор, който защо ние не разбираме тия числа? Ами защото това е част от някакъв тогавашен разговор. Знаем, че Платон си е говорил и негови приятели са били едни от големите астрономи, между другото, на времето. Евдокс и много други хора. За самия Тимей се смята, че се е занимавал с такава наука. Тази наука, разбира се, от днешна гледна точка е това, което ние правим в момента. Сладки приказки. Вокс нихили, да. Но въпреки това, все пак това е едно разиграване на модели. Точно така. Опите. Част от които се оказват много устойчиви. И този питагорейско-математически модел, който Платон в този разказ, тази реч на Тимей успява да вплете, действително е бил много вдъхновяващ хилядолетия наред. Ми стана интересно за това за охлаждането с мозъка. Като си гледаш главата в огледалото. Да. Не бе, смисъл, подозирам по някое време, примерно са имали някакъв аргумент, нали, какво е в такъв случай влиянието на принцип температурата върху тялото. Нали, щом нека се вдига температурата при бебета, нали, те заспиват и прочее, нали, явно има някакъв ефект, който е, ако е примерно зима и съответно всички им е по-хладно, нали, тогава представят и се по-добре, нали, като мислят. Смисъл, имало ли е период, в който са по-продуктивни, нали, съответно са по-читави в това да правят съждение, докато през лятото не става за мислене този сезон. В смисъл, нали, лятото се занимаваща земеделие, зимата е замислене. Мисля, има ли го такъв тип нещо? Да, ние не случайно продължаваме да говорим за хладнокръвен или хладен разум, хладнокръвен ум и така нататък, защото това по някакъв начин е една идея, която ето и Аристотел споделя. Има го и това го има още при Хипократ, далеч преди Платон, тази концепция, че всъщност човешките и мисловни и всякакви други процеси на всичко това, което бихме нарекли душа, се регулират и се носят физически от съответните телесни течности. Да. Тоест душата хем е, разбира се, някаква комбинация от огън, земя, триъгълници, осмостени и така нататък. Да. Хем от друга страна трябва да има някакъв баланс, това, което ти каза. И този баланс вече е или охлаждане, или затопляне, защото пък някой, ако не стопля добре, както ние казваме, трябва, разбира се, да му се даде малко жега. Няма как. Него ще му загрее врата. Жега ще му дадем. Въпросът е, че пък когато се разгорещим прекалено много, включително интелектуално, трябва да има известно охлаждане. Да. И за Аристотел, явно като привърженик на по-хладния разум, това е бил добър довод. Между за триъгълници, като казваш, дай да прочете за триъгълниците и за старостта. Когато се щупят триъгълниците, гледай какво става сега пак. И в момента правим един триъгълник, между другото. Макар не любовен, но кой ти казва? Така че когато строежът на всяко същество е млад,
Когато триъгълниците, съставляващи родовете, са нови, като че ли току-що изработени, тяхната спойка помежду им е силна и цялото тяло има нежно сцепление, понеже е направено от прясно, създаден мозък и отхранено с мляко. Влезлите в него отвън триъгълници, нали, така, че ядем триъгълници, от които са съставени храните и питиетата, и от които са по-стари и по-слаби от собствените му, то ги загражда със своите, които са нови, разсича ги и ги покорява. И като се храни с множество подобни триъгълници, живото същество расте. Но когато коренът на триъгълниците, защото ти си мислиш, че така ти базикам с триъгълниците, виж колко подробно е обяснено. Но когато коренът на триъгълниците му отслабне, поради многото борби, които води дълго време с голямо количество вещества, т.е. други нефелни триъгълници. Ще има и кубове. Да. Да. Те не могат вече да разсичат триъгълниците на храната, на подобни на тям, примерно соковете. Но това може да го обясниш като метафора за това какво се случва, нали, ако нали, имаш стомашни проблеми, извинявай. Нали, та не може да разсича триъгълниците на храната на подобни тям триъгълници, а напротив, самите те се раздробяват лесно от влезлите отвън. Имунната система пада, нали? После биомата в стомаха, нали? И ето, при това положение всяко живо същество бива победено и загива, и това състояние се нарича старост. Виж, според мен, нали, мисъл, ние до голяма степен използваме този подход, просто ги наричаме триъгълници, честно казано, повече са и по-са разнообразен, не, а не са равнобедрени, равностранни има, но кажи ми, нали, нали, виж как тази генеалогия, която отива някакси до... И се чудиш, Боже Господи, това нещо, гледай как е тръгнало. А защо? Защото това е било убедително, според мен. О, има и други многостени. Да. Ма това не е много стен, това е двоизмерно. Защото е много стабилно триъгълник. Там е работата, че в един момент всъщност става ясно, че тези триъгълници, когато вече трябва да станат физически компоненти, защото те в някакъв момент триъгълника все пак е отново някакво ментално измерение на нещата, умствено измерение на нещата, когато трябва вече да станат физически градивни частици, те стават пирамиди. Точно така. Това е най-простия елемент – огъня. Сега тук трябва, може би, да кажем за нашите слушатели, че далеч, разбира се, преди Платон се вярва, че съществуват четири такива елементи, които са подобно на нашите химически елементи, но същевременно са и по-скоро физически сили и прости тела. Тези четири елемента си имат съвсем конкретни наименования. Това са въздух, огън, вода, земя. Горе-долу това, което виждаме и на корейското знаме днес. Знаете, южнокорейско, само че там единият елемент беше дървесина, ако не се лъжа, дърво. Не, за сметка не знам на кое. Да не дразним колегите кореисти. Така или иначе, тези елементи как се превръщат, как придобиват физическа плътност, именно по този геометричен начин. Огъня, да кажем, се превръщат, тези елементарни триъгълници се превръщат в пирамиди. Ако обаче се слепят две пирамиди, получавате това, което, ако не се лъжа, се наричаше осмостен, и това вече би трябвало да е, да кажем, трябва да проверим, не съм много сигурен, но ако не се лъжа, това е въздух. Водата пък е някаква по-сложна комбинация. Имаме същевременно и едни кубове, които отново са многостени, но са базирани на правоъгълници и на квадрати, и това е земята. Земята е, така да се каже, отчетливия, своеобразния елемент. Или някакъв паралелепипед. Да. И имаме в един момент и един пети елемент, това, което по-късно Аристотел ще нарече етер. Мило Йовович. Да, пети елемент, но за Аристотел това е божествения елемент. Това е материята на божествените тела. При Платон нямаме още етер, нямаме позоваване, но той говори за такова пето елементарно тяло. Това също е една мистерия, какво има предвид. Това е така наречения додекаедър, 12-то стена, който е образуван при едно много по-сложно събиране на тези елементарни триъгълници.
Да. Тоест, материята, виждате, може да се обясни и да се изчисли математически. Това е посланието. Тези рисунки в занебето се опитват да направят тази визуализация. Да. Може да я погледнеш. Да, това е в едно издание на Занебето от преди 15-ти на години или повече. Ето тук са направени. Ето имаме простия триъгълник, след това имаме неговото слепване по различни начини, докато се получат вече и съответните плътни тела. Да. Ето виждате, за да може да това трябва да поздравим Мария Николова, математик, която доста черта преди 20-ти на години. И се оказва, че има логика. Ето това виждате, би трябвало да е земят. Да. Ето този квадрат, който се вече като се уплътни става. Да, и тук даже имаме някакви, да. Някакви изчисления там, колко триъгълника трябва да... За хората, които само ни слушат съответно и не виждат това, което си показваме, нали, единственото нещо, което мисля, че трябва да знаете е, че много ученици най-вероятно са опитвали да намерят или лицето на тези форми, или кубатурата. Височината. И е спорно колко им се е получило, но няма да ви лъжа. Да, така е. Добре, Стояне, тъй като ти ме помоли днескашния епизод да не отиваме към 2 часа. Да. Избери си с какво искаш да завършим. Искаш ли да като... лошите миризми, които също са обяснени? С лошите миризми, кои искаш да кажеш? Не, за студено, за студа. Ай, за студа. Казахме, да. Това ми е също любимо, нали? Кога е студено? Какво наричаме студ? Ебе, наистина, това е един от... Как ти кажа, аз бях учил преди време и сега си го препрочетах, нали? Просто чужих как предишния път това усещане беше останало в мене. Колко любопитни, конкретни неща има. Тоест, обяснения за конкретни неща. Нали? Да. Защо е ли, какво се е така? Нали? Той изглежда налудничаво в някаква степен. Макар, че има и за лудостта тук, и за пророчествата, има за хиляда, страшно много неща. Тоест, сега за студа. Вие питате, ние отговаряме. Да. Ама никой не го пита. Ти мен си отговаря, без да го питат. Да, той тръгва и като картешница е. Нали? Той е стрелян. Нали? И сега едно от всички те, просто не знам кое е по-напред. Нали? Има и за потока на думите, който е най-красивият поток. За студа. И приключвам, да. Едно тяло, сгъстено против природата си, се бори съобразно своята природа да доведе себе си обратно в предишното състояние. Това звучи като физика, човек. Нали, това е... От тази борба и това разтърсване се създава треперене и тресене и цялото това състояние и това, което го предизвиква, се нарича студ. Кое не е ясно? Кое не е ясно? Твърдо е това, което нашата плът се отдръпва, а меко, което се отдръпва пред плътта. Виж, това е изречение след изречение. Нали? Както е говорил за студ, изведнъж почва за твърдо. После почва за нещо друго. Разбираш ли? Енциклопедия ти ме. Енциклопедия за тялото. Просто това лекарите, според мен, трябва задължително да се запознаят с това. Да. С трептенето на частиците и треперенето на тялото. Ето, да, точно така, на различните. И може би на космически е треперенето е нещо голямо. Не голямо. Еби, най-високо да, е макро. В смисъл небесните тела трептят също. Да, така че това го имаме. Аз имам един съсед мъжът, който също така обяснява за всички неща, които аз нямам никакво желание да чуя, но всеки път, ако го засъка в хода 15-20 минути, не ми мина. Мисля, няма шанс. Просто там съм. И той има форми, да. И трепери, да. Твърдо трепери. Това е много важно. Няма как вие да тръгнете да говорите за Бог и да не стигнете до семето, телата, треперенето от студ и така нататък. Всичко трябва да се обясни. Да. И всъщност голямото постижение, разбира се, че когато говорим за Бог, трябва да говорим по един начин, когато говорим за това по съвсем друг, но въпреки това ние можем да намерим някаква принципна аналогия. И именно тази принципна аналогия е изобщо и нашето днешно разбиране, че когато тръгнем да правим някаква научна теория и някакво научно обяснение, то трябва да тръгва някъде отдалеч, но да стига до... Теория за всичко. Да, до малките така неща. Така е непостижима остави. Митология за всичко. Да. И това е класическата наука, която в крайна сметка следва Платон и Аристотел. Найс. Ето, хората са го измислили. Да. Имат митологеми. Само са скрити дълбоко днес, да. Ами добре, мисля, че днеска сме отличници. Доволен съм. Успяхме да сме систематични и конструктивни. И Владо да е доволен, да.
Надявам се, че разговарянето беше на ниво и ви хареса. Ниво, да, благодаря, че ни, благодаря, че ни беше гост. Надяваме се тази серия сега да има обратна връзка от нашите зрители и слушатели, да ни дадат малко обратна връзка, съответно, дали им е харесало и съответно какви са следващите теми, които би им било интересно да заходим в диалозите на Платон. А също така, ако искате да ми дадете тези идеи или съответно ако имате други идеи за подкаста, можете да ги подадете в RatioBG в Facebook или в Instagram, на нашия имейл info@ratio.bg или в нашия Discord канал, където имаме съответно канали на Vox Nihili. Ако пък решите да им подкрепите, може да отидете на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия.